Добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. А преди да започнем с играта, е време да изтегля и победител, който ще получи безплатно от мен като подарък следващият Brawl Pass. И разбира се, докато тегля победителя, започваме и ново раздаване на още един Brawl Pass, който ще бъде за следващият. Така че, ако искате да се запишете, единственото, което трябва да направите е да харесате видеото, да се абонирате за канала ми и да коментирате. Както видяхте, имаше 700 и няколко човека, които са се записали и ето го днешният победител, юзър RS1DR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 D
отбиване, а тази 0 защо не знам. Много искам да бъда аз избраният, не съм печелил никой giveaway. Еми, честито братле, ти тук що си спечели, правя си един скриншот. Ще те помоля да коментираш по това видео с твоя Discord или Instagram профил, за да се разберем как да ти дам наградата. А вие отивайте и се записвайте. Започваме с отваряне на мегабоксове. Така, от първия джемове. Точки, още точки, кинти. Ей. Добре. Тук няма нищо интересно. Втори мегабокс. Айде моля. Оф, един джем. Направо срамота, ужас. После защо не ги харесвам? Охо, имаме още два безплатни. Дай ги насам. Хайде да видим. Точки. Охо, тука мига. Охо, имаме герой май. Я да видим. Тия двамата. Лари и Лари. Окей. Добре, имаме нов герой. Не мога да повярвам. Май започвам да харесвам мегабоксовете вече. Така, имаме още един. Да видим какво ще получим от него. Раз, два, три. Тук май няма да има нищо интересно. Да, пас ме. Но все пак съм доволен. И последно... Оооо! Legendary Star Drop! Е, това ще е скин! DJ Frank! Окей, харесва ми! И от този... Йок! Какво още имаме? Мегабокс! 42 Star Drop-а! Ей, сега, ако не намажа нов герой, няма кога! Вече един взехме! Но искам още! Джемове, глупости, колко мегабокса, бе? What? Ехо? Колко мегабокса отворих аз? О! Е, това е скин! Демит! Нищо, слагаме го директно. Тъмо се не види. Аба, аз дали не отворих? Вместо 42 стар дропа, 40... И 2 мегабокса. А, не, добре. Викам край, предсаках се, защото стар дроповете ми харесват повече. Хайде! Ние сме! Ей, добре. Епик. Герой ли скин е това? Скин... Не си спомням дали имах героя, затова се обърках. Хайде бе, дай нещо, гаджет, ала бала. Герой, скин още. Добре, няма да ме огледе май. Със сигурност поне един път обаче ще раде. Няма къде да ходи. Епик. Хайде, чакам легендарито само. Давай бе. Мале, днес ще отваряме много неща, обаче. Усещате ли го? Имам и от Brawl Pass-а да отключвам. Само Rare. Това е направо като Тото. Нищо хубаво няма. Ето го бе! Казах ли ви само да е герой? Какво си ти? Нов скин на Нани, брат. Бъни скин. Стига, бе! Да беше герой! Дай! Пак епик! Поне с уния точки да отключа онзи! Ако не друго... Тебе майте нямам!
имам те. А, биби! Поне ще си нафармя доста готини скинчета, ако не друго. Хайде! Знам, че ме искаш, аз те искам. Кой герой? Той е Арака. Той е мега щупен. Искам го него. Между другото, докато си фармях Brawl Pass-а, осъзнах аутдейтнатите герои колко са лоши. Реално тези първите. Направо за нищо не стават. Новите герои направо ме съсипваха. Айде бе, това ли беше? What? Отворих 42 стар дропа и не ми даде нито един герой. Каква измама само. Тук си взема 15 стотинки. Между другото, осъзнавате ли, че аз имам достатъчно точки за някакъв скин? Само че къде беше скиншопа? Ето тук. Оу. То хубаво, ама... Аз не виждам готини скинове, за жалост. Еми, пасуваме явно този път. Биби. Този между другото е готин. И е на промо. Тук явно е някаква пиратска тематика. Добре да си взема тези 300 коинс. И да идвам тук, защото имаме адски много неща за отключване. Може да ме огрее! Не, няма да ме огрее. Да му се не види. Сега най-вероятно ще отключим нов герой. Айде. Дано точките ми стигнат. Оп. Скинче. А, не, всъщност е за отключване на герой. What? Мале. Той има много, бе. О, ти си много счупен. Взимам те директно. Гаден е дорок. Вчера имах един такъв отбора. Много добър сапорт е. Направо уникален. Нямаше какво да се замислям. До сега два нови героя. Хайде. Имаме джемове, джемове. Още джемове. Чудя се дали да не си взема онзи пиратският скин на Биби. Може да ми напишете долу в коментарите, докато се записвате за раздаването. Защото наистина ме изкефи, така че... Ако има 100 коментара за да, ще си го взема. Оп. Още един път ми трябва точки. И го отключвам. Мале, мале. Голямо отваряне, много кинти. Готови сме. Така. Още един герой имаме. Сега ще избирам митик. Мале. Тара е стара, ама е добър. Общо взето мога да сменя избора по всяко време, така че нека избера сега Тара, пък ако трябва на по-късен етап ще го сменим. Като събера точките. Което ще бъде сигурно чак краят на другия Brawl Pass, не знам. Епик. Ох, някой минава по стълбите и хера се събуди. Ей, значи... Не хапе, не прави нищо лошо, обаче с това лаяне... Като психично болно е. Опалянка. Мале, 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 а аз ще събера 300 джема, бе. По принцип няма какво повече да искам, защото достатъчно нови герои на фармих. Опалянка. Имам цели 3 нови героя. О, скинчето. Няма смисъл да го поставям, при положение, че... Гледай сега как ме карат да го сменя насам. Значи в нета пише, че Санди е един от най-добрите герои, така че... Нека свичнем. Ето така. Опаля. Мали. Пък е легендари. И... Отключихме всичко. С
Сега остава да минем тези нива и да довършим целият Battle Pass. Brawl Pass всъщност. И имаме един Legendary Drop. Накрая. Аз тук на нокаута имам няколко мисии с Пайпер, които трябва да довърша. Така че да ги захващам. Хайде. Ох, още е същия мап. Тия храсти отстрани вчера ми скъсаха нервичките. Обаче играех докато си лежа в леглото и нямаше как да снимам. Ей, Аш или каквото си там. Не, това не е Аш, това е оня другия. Оц. Мале, почти е мъртъв. Ей, това ако го беше оцелило... Гледай сега къде ще се крият. Оп! Мале! Направо ги пръскам. Мъртъв! Сега обаче аз ще съм мъртъв. Другият... А, и той е в храста. Добре, изчаквам само за реген. Не, няма да чакам за реген. Трябва да го оцеля, просто няма как. Скри се в храста. Давай, рекошири, бе! Мале... А, тук аз съм виновен. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, как не го оцелих. Добре, спечелихме първия рунд. Много криви изстрели направих накрая. Направо се изложих, бих казал. Оп. Пак са в този храст. Изненада. Убиха го, добре. Минус един, ама и минус един от нашите. Има ли някой в храста? Не. Добре, този път май са от другата страна. Там. Изчакай, изчакай, братле. Този е силен. Ей, на този тук можеш да му влезеш. Той иска на мен да ми влезе обаче. Защото знае, че отблизо аз не мога. Чакай. Заобикалям. Боц. Ей, сега, братле. Ей, сега трябваше да му влезеш. Айде, луд. Гледай го начин, къде се крие. Той чака да го изненада. Той обаче май знае, че си там. Аз ще си го убия сам накрая. Гледай го, психопата, как си включи лута. Нямам думи. Ела тука. А така. Айде. О, не, не. Край умирам. Край умирам, не мога да го оцеля. Загубихме. А, не бе. Той има още един рунд. Добре. Мале, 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 мале. Не съм загрял, това ми е първата игра и... О! Давай, братле! Заминахме. Той е направо го изнесоха. И нашият май... Добре, жив е се още. Оцелен! Давай, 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 давай! Браво! Остава само този тук. Някъде в храстите. Моля ти се, не умирай. Внимавай, има шут, така че... Това е много добре. Оп, ето го. Браво, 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 съсипваш го. Не, не го съсипваш. Хайде бе. Той избяга кука. Мали, има много хелт. Има прекалено много хелт. Аз нямам толкова демидж без Power Up-и. Е, сега ще ме хване наблизо. И заминах. Няма! Нашите са гола вода просто. Този има 14 000 демидж. Вау! Аз може да нямам убийства, ама доста съм им свалил. Хайде сега. Да не играем като преди. Трябва да ги опукаме, докато все още зоната не е тръгнала да се затваря, че... Този герой мисля, че беше щупен, ако е този, който си мисля. Не е този. Добре. О, той е как му влязох. О, аз умирам. Може господи. Мале, гадно биби. Нищо, нищо, имаме предимство. Мале, как те цапардосах. Давай, давай, давай. Аз съм много зле. Тук може да умре. А така, а така. Ей, как доджва, бе! Добре, сега ще пукне вече. Още един път, браво! GG! Бърз и...
Добър рунд. Айде отново така. Афа като моля да се събуди. Май много тежко влязох тука. Умрях. А не, оцелях, бе. Добре. Накосам. Оп. Айде. Още едно оцелване му трябва на тоя. Ела, Свадур. Ела. Мъртъв. GG. Браво. Ей, така се играе. Добри са отборници, бих казал. Сега пък аз съм с най-малко демича, ама... Какво да се прави? И имаме да направим по още една победа. Айде, приятели. Дай реди. Този е лефнал. Sad story. Господин Рак. Изобщо не искам да играя срещу него. Като знам вчера нашия какво направи с този герой. Направо притеснявам се. Ама... Ле-ле-ле-ле-ле! Аз убих някой. Колд. Обаче Рака не знаех, че е там. Нищо, тези са го хванали. Браво! И сега много внимавайте срещу този, защото... Може направо да ви съсипе. Айде, съсипа ги. Аз какво ви казвам, че новите герои просто са счупени. Това не е адекватно. Ти да му влизаш 2 в 1 и той да те убива без проблем. Просто не е адекватно. Ама и нашите не са адекватни да му влизат така. Гели сега. Той е умря, нали? Ело, примото умря. Ей, господин Рак, трябва да те... Мале! Добре, мъртъв, мъртъв, мъртъв. Браво. Сега сме два снайпера, май. Ох, бе, братле! Добре. Махнах му прикритието. Сега май повече рейндж. Айде, лягай! Напрегнат рунд, бих казал. Можем да го спечелим. Няма да губя надежда. Този път май са от тая страна. Не. Оп. А този как си заради от това, бе? Оп. Ето сега трябва да му... Бате! Целият ми отбор. Целият ми отбор загина. За един... Опит поне. Добре, мога ли ги? Прави ги едно... Едно-две. Колко добър снайперист съм. Хо-хо-хо-хо! Брада, нямам прикритие, нямам прикритие. Къде ям? Оп, оцелен. Не знам къде е вече. Нищо. Зоната тръгва. Само че тя не е много мой плюс. Защото той може да ме накълца. Е, това ако беше влязло! Добре! Навря се между... Трябваше да го оцеля поне един път! Добре, това можех да го спечеля. Сам съм си виновен, че не го оцелих. Кивиме как когато играя добре, губя. И когато играя зле, съм на последно място, обаче съм спечелил. Този ми даде някакъв пъв. Оп! Добре. Този бързо го приспах. Ох, тия огънчета, които ми оставя, обаче... Къде си, бе, братле? Оп! Ух! Добре. Приклещили сме ги като чели. Мъртъв! 2 кила до момента. Мога ли да убия целият им отбор? Не. Господин Ювентус го уби. Браво, браво, браво. А, така. Харесвате ми. Само да не тръгнем като преди с победа и след това загуба вече. Мъртъв. Какво направи той, бе? Добре, загина. Това е важното. Сега и този ще за... Добре, този ме хилва. Браво, бе! Не мога да го оцеля обаче. Хилни ме, дядо! Някъде тука е.
Оп, един хит. Браво, бе! GG. Айде, направихме я тази измъчена победа. Доста балансиран отбор, бих казал. Опалянка. Минахме и мисиите. А така. И ми остана съвсем мъничко. До приключване на Brawl Pass-а. Опа, да вземем парите. Охо. Още едно скинче за това. Ще го отключим. Някога. Между другото, ето ги новите герои, които отключих. Аз съм много, много доволен. И мисля сега да пробваме коня вихър. Ето така, малко да го апгрейднем. Маля аз колко пари имам. Само че от другите точки няма много да му се не види. Добре, вдигаме го на 8. Имаме ли някакви скинове за тебе? Не, то ти имаш само един скин. И нека подсъкаме Dual Showdown, ама по двойки. Защото все пак съм сапорт. Така. Ууу, с Нари, прекрасно, прекрасно. Много добро дуо, бих казал. Айде, взимай ги. Пърляме сладолетчета. Маре! Злитам. Губих се с отборника обаче. Този припадна. Леле, и аз припаднах. Внимавай, внимавай, братле! Майко, майко! Въй, какво ги направи лудия? Как му върза? Бягай, бягай, недей, недей, недей. Чакай да се респауна. Луд, ей сега мога влизаш. Утнах, обаче безмислено май. Този ще се наяде много. Нищо. Нищо, имаме Нани, имаме Нани. Имаме Нани и... аз си го прекинах сам. Ама братле, играй! Моля ти се, а така! А той умря от сладоледа, вау. Ето затова ми хареса този ком. Маля, аз съм направил повече демич от него дори. Въй, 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 въй. Да не забравяме, че играе на малко купички на него. Все пак, ама и се уча в момента. Втора игра с коня. Каква? Леон, добре. Или пък не Леон това. Откъде да знам? Не Леон. Давай към средата. Ела тук, ела, ела. Е, има само една кутийка в средата ли? What? Вчера имаше по 3-4. Този герой ще бъде много добър и за други модове, като Gem Grab, според мен. О, тия са си заредили лутовете. Мъртъв. Този трябва да умре. Добре, умря от сладоледа. Супер. Сега, на кой да вляза? Трябва да си харесам някой. Има ли някой в това храст? Оп. Оп. Ей, така тръгвам. Каква огромна дирия от сладолед обаче тук имаше. Този има 5, внимавай. Хилна се. Какво стара? О, what? Как така? Той май му влезе от кожата. Нещо такова ми се стори. Showdown. Той го е убил. Добре, аз не разбрах какво се случи. Наистина. Но важни са победите. И че вдигаме бързо. И само гледайте колко много миси ще изпълня. И след това ще имаме бонус старт дропове. Не бе, братле, не тръгвай надолу, бе. Не бе, Габриеле. Ненормалник. Тук сме кон и динозавър. Неочаквано лоша комбинация, бих казал. Моят има много малко хилт обаче. Давай нагоре. О, дебел! Мале, пръснахме го направо. Оп, един старичък герой. Ела тука тик. Ела, а така, няма да бараш. Няма да бараш, всичко е за нас.
Тук ли беше? Добре. Вече 5. Шоудаун, моля. Там горе какво има, бе? What? Това е било герой, аз си мислях, че е някакъв фулт, който е оставен горе. ГГ. Продължаваме. Ние ще вдигнем до 10-ти, без проблем. Трябват ни още 2 победи и още толкова демидж. Ало, сега си игра с стик обаче. Трудно ще бъде. Неговите атаки не влизат директно. Ела на тука, братле, ела на тука, ела на взем. Ооо! Този герой колко го мразя. Този колко го мразя. Гледайте само какъв рейндж има. Чакай да се хилна тука на сладоледа. И сега тебе ще ти изнасиля. А така. Браво бе, тик бе, браво бе. Добро патенце. Внимавай, внимавай. Ела нагоре. Той уби някой. Не знам как. Шоудаун. Я да му вляза на тоя. Мъртъв. Само другарчето му остана някъде. Нямам представа къде обаче. Може би тук. Може би някъде афакъс. А, ето го. Браво. Няма, няма. Нашия не може да го... Е, сега май съм мъртъв. Добре, не съм. Това не ми влезе. Само че нашия хвърли боба. Чудесно. Имам 11. Не мисля, че му от какво да се притеснявам. Май. Така, прегазих го. Моя се спауна. Бъди добро момче. Той се самоуби. Явно предпочете да не го убивам аз. Добре, доволен съм. Направих си демиджа. И ми остана само още една победа. И... тук някакви други убийства, ама те не са чак толкова важни. Гео, добре. Не можеш да ги буташ назад, ако стане напечено. Само, брате, не знам защо тръгна нагоре. О, не. Да се набутах право при смъртта. Добре, че този спи. Ти обаче ми се вижда, че можеш да играеш или пък не. Нещо ми се приструва. Хил, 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 хил. Трябва да ги хвърляме тук така. Добре. Взема кутийките. Братле, прецака се. Оп. Защото аз се и хилвам. Нашия умря обаче. А не умрял бе. Някой ме спектейтва. Към остана. Гледай как си използва ута бе, ало! Какви наркотици си? Братле, остави го, той ще умре. А така. Давай. Изи пизи игри. Не, не, наистина трябва да поканя някой с мене да играе. И да ги пръскаме на дулото, ама на... на трудни някакви. На повече купи. Брррррр. Така, прегазен, прегазен. Направо като валяк минах през него. Айде. Успет. Вдигаме, вдигаме. Добре, айде, ще направим още една. Че ми трябва две убийства. Все ще ги направя да мина и тази мисия. Пак казвам, героя за ей такива тим игри просто е невероятно добър. Много ми хареса вчера, като няколко човека играха с него от нашия отбор и от другия отбор. И затова и реших него да взема. Началото не ми харесваше заради това, че е някакъв еднорог. Така, давай по тая кутийка, отивам да я взема. Опа, гаден кактус. Още никой не е умрял. Като отбор това е добре, че на мене ми трябват килове. Та му се не види. Един изчезна току-що. Оле, Шели! Шели с много. Шели с много, сега ще стане Шели с малко. А, Мортис! Добре, че това ме хилва. Той не си чака атаките обаче.
Нещо не го играе като хората. Остави ми го, остави ми го, остави ми го. Моля ти се, моля ти се, че ми трябва кил. А така, браво. Добро момче. Аз ще си го настигна. И ще го прекина. Той май играе от телефон. И му лагва май. Не знам. Обаче като на забавен кадър играе, пичам. Браво, браво. Май спълних точно мисията. Имаме ли две убийства? Имаме две убийства. Гага. Браво. И да се върнем. И да довършим нашият Brawl Pass. Опа. Така. Давай точките. А то ги е дал вече. Добре. Отключваме този топ скин. Jellyfish. Много ми е интересно какъв ще бъде следващият Brawl Pass. Така. Legendary. Star Drop. Герой. Е, стига бе. Иначе як скина. Dark Angel Cold. Яки скина. Обаче не е и за правилния герой. Така, и сега имаме да отваряме само такива. Добре. Нищо интересно. Нека да цъкаме и малко ранкетче. У, нокаут. Добре. Тук бих казал, че искам да взема... Те го взеха. Добре. Сърч. Айде. Между другото на ранкета разбрах колко голямо влияние оказват гаджетите и бонусите, които си взимаш. Просто са от адски голямо значение. Макар и ниският ранг, който съм, хората, които имат такива работи, направо толкова по-силни са. Един вече от техните замина. Само че и нашия е на път да замине. Този долу припадна. Аз ще моля си заредил поне лута от тоя. Да, успях да го заредя. Втори рунд. Айде. Не знам защо са взели такива герои. О, мале, какъв шамар! Един от нашите е долу, но остана само Тик, който срещу мен не би трябвало да има никакъв шанс. Той срещу колегата нещо слага шилдове, аз обаче му скачам и направо с 2000 върху главата, като на ковалня му скочих. Let's go! Айде да вдигнем до това нещо, после уж по-бързо се вдигало. Още ми даде това нещо. Точки, добре. Трябва да взема вдигна някакъв хубав ранг и да седи там. Hot Zone. Добре. Тук ще избера Search, защото е много добър. Обаче, трябва да му вдигна макс апгрейдите, защото преди това е слаб. Вчера така губехме тежко една игра, до момента в който не станах макс левел. И тогава вече, братче, направо им разкатах фамилията. Ама до тогава доста куцанка, че атаката му е слаба, няма много рейндж, те в момента имат EMZ, имат и Пайпър. Не знам как ще ни позволят да влезем изобщо в зоната. Смисъл, ето за това говоря. Давай, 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 ще се справим, ще се справим. Е, сега ги започвам. Оп. Добре. Лека по лека. Покачвам. Още малко ми трябва. Ей, сега вече. Ще видиш ти. Пайпър, че задъра. Оп. Припадна. Тя дем, това ще бъде... Напечена игричка. Нашия замръзна. Аз не виждам къде си патроните на Пайпър. От толкова много чудеса по терена. Трябва ми реген, трябва ми реген. Добре, долу.
А вече си го пазя. Мисля, че спечелихме. Те даже не знам дали не се отказаха. Не са се. Добре, влизам и тежко. Ай, помогнете малко, а? Не мога да правя всичко сам. Добре, браво, хилърче, браво, бе. Виждате ли коня колко е полезен? Виждате ли? Let's go. Ця, не всяка игра ще имам възможност да правя по толкова килове и така бързо да вдигна, но... Нокаут. Тук мисля да взема Нани, въпреки че съм само на 9 левела на нея. Или на него, каквото е там. Ууу, я гледайте скинчето, въй, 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 въй. Изглеждам като някое момиченце. От този е съсипан. Оле-ле, нашите какво правят, бе? Добре. Бързо, лесно, вкусно. Аз тук директно тръгвам с ут. А, уат, какво стана? Това, що за ви така, бе? Значи, понякога забравям как се контролира ута на тоя герой и... Без коментар. Оп. Аре бе! Аре бе! Не го оцелих. Срамота. Тия ще ме репортна сега нашите. Не го оцелих от 2 см. Брада, изложих се. Не го оцелих от 2 см. Лошия. Нищо, нищо, нищо. Ей сега. Ей сега. Добре, право в него. Добре, че той не знае къде се намира. Ходзон. EMZ ще взема. Искам да ги пръскам отдалеч. Добре, трябва да бъда внимателен. А, той има 2 зони или какво? Не, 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 внимавай, внимавай, браво, браво, на нашия, стой тука. А така, аз му привличам вниманието на Лудия. А така, умрях. Всъщност, то трябва да седим в другата зона. Давай, не, как те хвана, бе, лош. Ти го утна и той те уби. Майко. Я излиза извън зоната. Я излиза извън зоната. Добре, това ми хареса. Ние водим. Така, трябва ми малко до ут, между другото. Утвам. Този приключва курса и би трябвало да спечелим. Би трябвало да спечелим. Грешният човек хвана приятелю. Тази зона е завладяна. Трябва да отидем на следващата, която е нашата реално. Айде. Тука сме бързи. Еми, GG. Като гледам, никой няма да се опита да ни спре. Освен този приятел, който загина. GG, браво. Gem Grab, айде. Като гледам с колко аутдейтнати герои са... Охо, господин Рак, добре, добре. Ако той не ги съсипе, не знам кой би ги съсипал. Айде. Ох, точно пък при Толи трябваше да дойда. Мале. Прекинаха го направо. GG. Задушвам победата, честно казано. Успокоен. Аре бе. Разкари се от тука, Шели. Къде тръгна пак ти? Дразни ме, че нашите отиват и ръшват за убийства. Вместо да си подсигурят играта. Това къде го хвърлих направо, мани, не думай. Ох, челичката. Тя си боли. Трябва да внимават. Падна. Тази малут. Абе. Много ги подценяват, много ги подценяват. Гейте сега, Шели взе половината джемове, братче.
Поди се оправи с нея. Седи и не мърда от тъгала. Ей, сега обаче ще мръдне. Мале! Колко тежко я нацепих. Аз съм с 8 вече. Опалянка, те с 0. Мали, мали, беги, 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 беги. Май, припадна. Да. Ако тук не съм играч на матча, не знам. Направо съсипани, съсипани, ей! GG. Колко милиона демидж направих? 83 000. Уууу! Опа! Няма да ме огреем. И отново не е. А! Още колко ще има, бе? Дай! Пет пъти. Хайде, последна игра, хей, ще цъкаме. Така. Добре, имаме танк, имаме някакъв смукач и мене. Трябва да ги направим. Аз не мога да разпозная какви герои. Давайте. Ох, много храсти обаче имат, бе. Много храсти. Това ме притеснява. Бе, той е почти пукна, докато дойде. Явно аз ще защитавам. На 4 кръв остана. Мале, самоубиец. Пълен самоубиец. А така вече имам снаряди. Време е да влизаме. И падна. Давай, братчето ми. Ох, това май сбързах. Никой обаче не ме вижда. А, дали го стънна? Не. Малко така. Хиперактивност. Този обаче ще ме убие. Нищо, нищо, водиме ги то двойно. Имам отново лут. Потеглям. Този стън. Този умира, заедно с това и гъга бих казал. Още не е гъга обаче. Мале! Мале! Този сега ще ми влезе с лута, нали? Нищо. На мене на прицел ми е сейфчето им, което остана на 5%. Не виждам как могат да ни обърнат, освен ако нещо тотално не факъпнем. Буквално 2 лъра му трябват. Оп, един вече. GG, браво бе, браво бе! Айде ранкъпа! Let's go! Силвър 1. И тука ще стоим до следващия сезон, където ще цъкаме повече. Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Не забравяйте да се запишете за раздаването, като единственото, което трябва да направите е да коментирате, да се абонирате за канала ми и да харесате видеото. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!